Здравейте хора! Днес ще играем с огнената нинджа, но първо искам да ви покажа моите епик скинове. Така, нека да започваме. Иска само да видя какъв. Така. Добре, това го спечелих преди 2 години. Classic Dynamite. Или преди повече. Не съм сигурен всъщност. Трябва да 21, а не 21, това е 22. Да, OG съм. Не съм чак кой знае колко, ама 2020. Окей, втория. Е този на Крол, който си го купих за блинки за джемове. Трети. Това на Пайпър ми се падна от Legendary Star Drop. Мега як е. Защото вижте косата, буквално образува сърчице. Така, нека да продължаваме. Това беше безплатно от миналата година от коледните подаръци. Да, това ми се падна от Demon Star Drop. Между другото, това е един от най-яките скинове, които получих. Така, нататък. След това, този скин мисля, че ми се падна пак от Legendary Star Drop. Не съм много сигурен. Си спомням. Така. Да, и това ми е от Legendary. Само скинове ми се падат. Между другото, дори не знаех, че е Legendary. Много е грозен. Също. Тоест, не знаех, че е Epic Skin. Да. Да, това си го купих наскоро, защото ме кефи много. Така. Това ми го даде безплатно. Да, това ми го даде безплатно от Brawl Pass, когато пуснаха Омега боксовете. Да, това си го купих преди около 2 години. 1 година и половина. Ето това ми е, може би, втория ми любим Epic Skin. Падна ми се от Legendary яйце от Godzilla евента. Много ме кефи. Копира онзи... не знам дали знаете, но преди имаше Brawl Pass, където пускаха Search. И там имаше такъв скин, обаче син и червено. И сега направиха нов, който е още по-як. Да, това ми се падна от Legendary. Пак. Не знаех, сега забелязах, че е от Brawl Pass. Мен ме кефи, обаче този герой почти не го игра. Така. Да, това също от Legendary яйце, от цяло евента. Това е от демонско човече. И това е. Окей. Значи, той каза, че ще ме покани, когато е готов. Значи, дайте да видим тея. Така. Тук нямам никакви... Това много искам. Нямам никакви неща почти. Имам само... Къде си? Това го даваха миналата година или тази, не си спомням вече. Безплатно. Това ми се падна от Deadbox. Много як този скин. Уникално як. Така. Добре. Нека да видим са няколко такива супер може. Да, само да кажа. Вие не забравяйте да се абонирате за моя канал и за неговия да оставите лайк на клипа. Това ми се падна от такова. Да, ангелски Star Drop. Това е от такова. Как беше? Това мисля, че беше... Да. Ми го даваше за 10-ти рожден ден на... Това. Не знам. Бърках се нещо. Така. Този го спечелих от Митик яйце от Godzilla евент. Този го спечелих от Star Drop. Този също. Този също. Този от Deadbox. Това си го купих. Това ми се е падна от Angel Star Drop. Това ми се падна от Star Drop. Това пак ми се падна от Star Drop и това от Star Drop.
Всичко стар дроп. Ето това. Ми харесва доста този скин. И това може би ми е първият скин на Бул от преди 3 години. Това ми се падна от Legendary Star Drop, понеже ми се беше изтрил акаунта и после там ни даваха награди за 30 дена напред и от Legendary Star Drop ми се падна този скин. Така, опа. Така, без искам. Така, докъде стигнахме сега? Сега, искам да видя. Така, да. Коала, аз ги пропуснах тя малко. Не ги видях. Коала. Нита, Star Drop. Този ми се падна от Legendary Star Drop. И е много грозен и тъп героя. Той е... Така. И да. Окей. Това мисля, че се върна окей. Така, може да играем. Защо не смених героя, между другото? Чакай. Избера някой друг герой. И да, това общо взето са ми всички митик, епик и супер рер скинове. Окей. Така. Сега. Добре, много съм крив. Така. Къде си, бе? Така. Много съм слаб с Анджел. Стига да, как не мога да го целя? Ще му убият. Пише 2 гаджета за този тъкот. Майко. Пари, как не мога да ги целя? Появка. Къде отиде толкова от? Пак си иска гаджет за него. One-shot. Сега ще опитам и да one-shotна. Много съм слаб. Още една победа за 400 купилки. Нека да изиграем още една игра. Така. Защо като сега се приближавам пак до него? И той може да минава. Добре, оцели го по късметлийски начин.
Така. Забравям да говоря. Не съм свикнал да снимам съвсем сам. И ще го правя. Сега нещо им ме мързи малко. Спи ми се. Да. Какво си ти, бе? Създание на... Да не казвам какво. Сега, не ми казвай, че ще умреш. Той ще умре. Така. Така, роди се и ги смачка. Не успя. Нищо. 6 лин стрик. Искам само да видя нещо. Така. Окей. Между другото съм много близо до този трофобокс. Червено-жълти. Много ми се спи. Вие се абонирайте и оставете лайк. Напомням, окна на нинджа се казва. Опа. Между другото, успях да направя втори трети голд на Мортис. Вече го имам и съм си го сложил. Освен на Кро вече имам. И съм много радостен. Не може да съм толкова крив, нали? Или пък може. Свикнал съм Пайпер. Бягай, бе. Какъв си ти, бе? Добре. Така. Това откъде се взе? Аз си съм слеп или не го видях. Това се прецака. Това също. И аз се прецаках. Не ми се пусна супер. През това излетях на кино. Между другото, това скин е готин, който ги има той. Така. Някакъв мой приятел. Аз не го знам какъв е. Кой точно? Ще им пишат. Така. Моля ти, скажи ми. Гати бъгър. Ще да кажа гати бъгър на тия карал. Окей. Дай му редите. Защо ми цъкаш реди? Хайде, бе. Окей, ще изиграя на соло. С код. И ще приключваме видеото. Не знам защо избрах точно код, просто е така ми хрумна. Да, има точно някакъв грей на първи голд, за първи път виждам нещо такова. Сега ще ме дръпнеш през стената. Ще ме дръпна през стената. Аз по-добре да щупа така. Дори не я щупих. Не щупих.
Стига да е. Ще изигра още една игра. Изнервих се. Тъпия Грей. Тъпия Грей ме уби. О. Бе, те са ботове. Защо ми дава такива силни ботове? От кога ботовете играят ранкет? Може някой да ми напише в коментари. Така и отиде по някакви ръкчика. Хубавото, че ботовете се трепат за... Така, а може ли... Так, какво се опитва да направи? Аз не знам какво се опитвам да направя. Кажи ми, че тук е последния, окей. Окей. Хора, до тук ще приключим с този клип. Абонирайте се за двата канала. Огнената Нинджа и Секата Биджи. Оставете лайк. От мен чао.